Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща Димитър Гъдев, който, следейки Гран При на Канада, пита: успяха ли Ферари да разкрият пълния потенциал на новите компоненти на задвижващата система? Дали Фетел умело блокираше Ботас? Можеше ли да бъде още по-бърз? И в крайна сметка свърши ли ерата на доминация на Мерцедес, при положение, че Люис Хамилтън не успя да изпревари дори Дани Рикардо в хода на състезанието в Канада? Значи, твърде рано да се твърди, че ерата Мерцедес е приключила в Формула 1. В крайна сметка за Канада говорихме доста от гледна точка на конкретиката в въпросния уикенд, като използване на доста стара задвижваща система, като невъзможност при Мерцедес да използват най-меките гуми в хода на петъчната подготовка, невъзможност да настроят достатъчно добре автомобилите, а в същото време срещу себе си имаха автомобили с, като този на Фетел, с новата задвижваща система на Ферари. Дали Ферари са използвали целия потенциал? Едва ли. Със сигурност това е първото състезание, в което все още голяма част от компонентите се пазят. Не бива да се експлоатират в максимална степен. Още повече, че той в крайна сметка не беше поставен под кой знае какъв натиск. Това, което много впечатли съперниците им от Мерцедес особено, беше факта, че консумацията на гориво беше по-добра от онази, която имаха при Мерцедес. Това е интересен компонент, който ще разглеждаме в близко бъдеще. Иначе, като цяло, наистина мисля, че е много рано още да правим някакви генерални изводи след едно състезание. Нека минат трите надпревари — Франция, Австрия, Силверстон, за да имаме малко повече представа за това кой докъде е. Защото в крайна сметка и Мерцедес с нова задвижваща система ще бъдат вече една стъпка по-напред в сравнение с това, което имаха като техника до сега. Те, че най-доброто предстои. Благодаря за въпроса на Димитър Гъдев. Ще бъдем отново заедно скоро.